Здравейте, Амака! Искаме тук да ви разкажа 2-3 историки. Днеска пак ето говорех с студенти и хора. Знаете, аз съм най-заетия човек, който е роден в България. Няма президенти, няма премиери, майка, няма съветници, няма прайм министри, брат. Митко президента, всеки ден по 1500 съобщения. Скоро време ще удрям спирачката, защото хората взеха да ме просто зарядат като някаква лавина, майка. Кой ми звъни 5 часа сутринта, кой ми звъни 7 часа. Вика, брат, аз не знаех, вика колко часа при тия. Майка, има подход, бе, погледни, бе, знаеш, че не живея в Перник, бе, майка, знаеш къде живея. Виж каква е разликата, майка, но това е. Не всеки е образован, не всеки има морал, не всеки има подход как да пита и как да получи правилната информация, която трябва. Ей, сега говоря точно с една моя студентка и вика ми, таче, вика, разочарован съм, викам, какво бе, защо, какво става? Вика ми, на 20 години съм вече, 2 години съм в Англия. Мъча са тук нещата, обаче нещата не се получават. Пробвам разни неща, вика, просто не знам какво да правя. Викам, виж сега, ти си на 20 години, имаш всяка една видова технология. Живела си 2 години в чужбина, видяла си друга култура, други хора, просто друга дисциплина. Викам, ти си толкова много по-богата от някой, който не е за от България и примерно живее 30 години. Нали така? Тя, прав си. И викам, виж сега, имаш големи цели, разбираме, всеки има големи цели, но първо трябва да направиш малки цели и големи действия, защото повечето хора искат да стават какви ли не, да станат такъв, да стане онакъв, обаче в крайна сметка те имат огромни идеи, обаче нямат действия. Имат малки действия, такива, изобщо които не ги мърда. Трябва обратно да мислиш. Трябва да имаш малки цели и да правиш големи действия. И като ги направиш, постепенно, днеска почва с едно-две неща, това се свършваш и до един месец ще видиш някакъв резултат. Не може, брат, че ти да си мислиш на 20 години, викам аз сега, викам, ще дам всичко, ще дам милионите, ще дам имущество, ще дам всичко, ще остана по едни цървули, майка, ще остана по едни гащи и по един бял потник и ще дам на който един да се върна да стана на 20 години. Това е най-голямото богатство. Не пари, не е образование, времето е най-голямото. И в момента това време аз го отделям много на вас, което вече взима да ми влияе на моя живот. И пак ви казвам, скоро време ще направя някаква спирачка, ще направя някаква контра, ще сложа бариерата, защото, казвам ви, то стана като лавина. Всеки ден някой ме звъни, ми так, дай да правя пачка, ми так, дай това, онова, дай онова, мамо неба. Добре, аз ще помогна, но пак ви казвам, аз имам 24 часа, нямам 48 часа, не мога да помагам на всеки. Сега, второ, е сега горе с един приятел също, пак студент. И вика ми, таче, вика, брат, давам им по 200 лева, по 300 лева давам на ден, вика, младото поколение в България, мързи ги да бачка, бе, мързи ги, бе, като някаква майка съм им, бе. Давам им всичко, казваме, лад тук за 8 часа, свършим работа, занимава се, има си бизнес човека. Вика, той, брат, че още на 5 минута започва да се гледа часовника за 2 лева, майка. Аз им давам по 300, вика, имало едни съм дал по 2000 лева на човек, бе, само да дойде да свърши работа, вика, и пак аз съм там, казвам им какво да правят, давам им насоки, давам им как нещата се получават. Обаче викам, мързи ги, бе, брат. Мързи ги, бе. Викам, мързи ги, бе, майка му стара. И за всички други, които инвестират, сега също говоря с един друг студент. Звънна ми, викам и таче, вчера, вика, свързах се там през една криптовалута с тяхния Twitter. Те ме пратиха там в някакъв телеграм, влезнах в телеграма. Някакъв ми написа, че бил от сапорта. Вика, влезди в този сайт, майка, сложи си имейла, сложи си портфела. И вика, братле, опразни ми портфела. Ми викам, ще го опразним, аз казвам, че казал в началото, тази информация не я споделяш с никой. Тие 12 думи, които ги имаш, те са си за тебе, това ти е портфела. Все едно, брат, ти си даваш ключа и казваш, пиш, ей, това ми е ключа за пентхауса, 30 милиона къща, аз ще имам на Бахамите за 2 месеца. Те ще опразнат къщата, бе, майка, ще опразнат къщата. Мисли си тия глави, разбира се, той човек не е загубил много, загубил е там 80-100 долара, ама трябва да се мисли, майка, ако не знаеш нещо, питай, бе. Мислете, ни бъдете такива импулсивни, бе, хора. И така, искам да ви пожелая една прекрасна седмица. Ей, аз една от валутките, майка. Вчера в 5 часа след обяд бях 5600 долара, днес съм 1390. Ама това е нормално. Като инвестираш в такива проекти, които търсиш по 2-3000%, нещата са динамични. Не може. Иначе, ако искаш нещо по-сигурно, казвам ви, купувайте си една земя, слагайте там слънчоглед, царевица и тикви, и на месец и на година ще правиш по 5-10% печалба. Ако искаш да правиш големи печалби, поемаш риска. Но винаги трябва да инвестираш това, което можеш да загубиш. Не, братче, той не може да си плати интернета, искал да инвестира. Къде страна, бе, майка? Къде си, какъв инвеститор, бе? Имаш телефон 42 лева, не може да го платиш,
ще да ми стане инвеститор, ще да стане като Митко президента. Аз ви казвам, аз не съм от днеска за утре, аз съм инвеститор. 95% от това, което инвестирам, инвестирам за дълго време. И другите вече там малки проценти от портфолиото си играя. Разбираш, за мен моята хилядарка, 2000 долара, ама за теб може да са 20 лея. Разбираш за какво става дума? Всеки трябва да се гледа джоба. Ама българин, той е свикнал, братче, да смята на Кристиано Роналдо за платата, а той, братче, ни е учил на стадиона, ни е ритнал една топка, ама иначе смята, брат, и на Роналдо му дават по 500 000 паунда на седмица, брат, то на месец прави 200, прави 2 милиона паунда, брат. Ми ще прави ми, като има качество, ще прави. Ако имаш качество, ако можеш да решаваш проблеми, хората идват и плащат. И аз тук ме викат бизнес и да им давам консултация, като им казвам какво да правят. Това е, братче, прави 1,5 милиона, отивам за 6 месеца примерно, казвам му, пич, това е на 20 бонуси на месец. И до година оборота му няма да е 1,5 милиона, ми ще е 3,5 милиона. Това е! Ако можеш да решиш проблеми, защото пак ви казвам, хората са, ако можеш да решаваш проблеми, аз съм човек, който може да решава проблеми, разбирате ли? Аз се вълнувам на това нещо. Това ми е като, разбираш ли, чалендж. А някой, братче, уволнили го от работа и той, братче, 6 месеца седи вкъщи, гледа телевизия и вика, мама му да е база, кома уволниха и трепери вкъщи. А майка, очи да се намира работа, тико се кадърен, ще вземат още на първия час навънка. Айде, оставам, майка, че тук трябва да обърнем внимание тук на една коконка. И аз имам коконки, какво си мислите ви? И пак да ви кажа, някой днес, ако не ви казва, че ви обича, аз ви обичам всичките и няма значение дали сте бизнесмени, дали отглеждате тикви, дали се занимавате с овце. И също така, ако искате да бъдете тарикати в България, в момента има голяма промоция в Кауфлана, можеш да вземеш 25 пакета салфетки за 8 лева и да отидеш в селската кръчма и да бъдеш най-големият тарикат майка. Айде, поздрав от президента!